Здравейте! Аз съм Краси Кирчева и ще разкажа днес за вас историята за Рапунцел, която учи най-нежните и отдадените в любовта да избягват обсебванията, маниакалните зависимости и в крайна сметка ревността, която застрашава техните любовни връзки. За какво ни говори тази приказна история? Първо, главната героиня, освен дългата си коса, има и името Рапунцел или Маралка в друг вариант, като Рапунцел е едно име свързано с репичките. Какво означава това? Означава, че свежестта на даровете на земята, свежите зеленчуци, са тема на тази история. Освен, разбира се, главната героиня. И ето го първия приказен етап, в който Рапунцел още не е родена и е в корема на майка си, която обаче страхотно много иска да получи храна от близката градина на магиосницата. И понеже мъжът е отзивчив, той открадва първия път едни репички или една марулка, а на втория път бива хванат. Но какво означава този етап? Това означава, че най-нежните, хората от скорпионския тип, но тук, разбира се, нежни са и рак, и скорпион, и риби. Но скорпион е малко по-различен с това, че се встрастява в нещата. На стар български това се нарича пощеливост, на нов български това е обсебващото желание. И така, човека с скорпионски характер влиза в тази приказка по силата на желанията на своята душа, но и желанията на своето тяло, показани чрез храната. И така, заплашвайки, че едва и не ще умре, ако не изяде въпросните репички, жената на бащата, майката получила тази храна и когато изпратила мъжа си за втори път, той се оказал сгащен на чужда територия пред една много опасна особа, човека с властта, човека собственик на това, което е наше желание и образ на Плутон, магиосницата. И тя казала на крадеца, възползвайки се от положението и манипулирайки го, му казала: добре, взимай каквито искаш зеленчуци, но в замяна ти трябва да ми дадеш каквото поискам. И поискала нероденото още детенце. Много изплашения баща се съгласил на този облог, знаейки, че има опасен враг пред себе си. И когато Маралка се родила, двамата нещастни родители я дали на магиосницата да я отглежда. Какво означава този втори приказен етап? То означава, че тогава, когато имаме страстни желания, ние се оказваме в състоянието на зависимост и някой има власт или манипулации, или дори тормоз над нас. И коя част на нашето същество е зависима от него? Това е нашата Венера, новородената прекрасна Маралка. Благодарение на Венера, желанията си за взаимност, за наслада, за пари, за секс, за блага, ние ставаме достъпни и евентуално затворници, принадлежащи на някой друг и на нещо друго. Така че постепенно скорпионският тип човек, плутоничният човек, заживява в един свят, в който любовта управлява света, благата и секса управляват света и тя не е на свобода. Така, Маралка заживяла буквално като затворница в високата кула на магиосницата, а нейните родители останали да живеят тъжни и сами. Какво означава този образ? Означава, че в ежедневния си живот скорпионският човек от тази приказка живее без радост и без любов, или поне без свободна любов и без свободна радост. А в тайния си отдаден, някога дори на престъпни начала или друг вид зависимост, тайния си любовен живот, той живее изолиран и сам със своя насилник, със своя отвличащ, със своя партньор или със своя работодател във високата кула.
И така Марулка пораснала, но понеже тук влизат хората с скорпионски характер, те също имат своята власт. Те са дарени с властта, идваща чрез истината, високото проявление на Плутон в техния живот. Та Марулка пораснала и тя се здобила с необикновено красива и силна коса, която може да стигне от малкото високо прозорче на кулата чак до земята, което означава, че плутоничният човек в тази приказка опознава силата на истината, здобива се с нея в резултат на своята задълбоченост и психологизъм и той разбира какво се е случило. Косата му стига чак до земята и той открива истини, които скоро ще бъдат в състояние да преобразят неговия реален живот. Земята да бъде в контакт с тази същата земя, на която по-далече някъде стъпват другите хора и се разполага реалния му живот в селската къща на родителите. И така, случило се това. Първия и най-желан дар на земята в лицето на любимия принц открил косата на Марулка и самото момиче горе в затворническата килия. И той започнал да се качва при нея, защото близо до Марулка и до нейния прозорец имало една кука, на която тя омотавала плитката си и по този начин принцът се качвал до нея. Куката е също един много плутоничен и скорпионски образ, защото ние знаем в митовете коя е най-известната кука. Това е онази, на която душите били закачани, вървейки по пътя към изподнята, буквално съдирани от тялото и изваждани за пътя си към отвъдния свят. Това е и ченгела на палача и ченгела на палача, който дере агнето или другия добитък. Така Марулка обвивала косата си около куката и се срещала с принца. И когато един ден тя се издала пред магиосницата за своите срещи, защото магиосницата също е навъстявала редовно, което е знак за тайната и обсебваща връзка на манипулация и тормоз в живота на скорпионския човек, така в един момент той се издал с дума или пък с бременност, както е в по-старите варианти на приказката, за това, че контактува на свободна воля в свободния живот със своя истински и единствен избор. Било то любим, професия или източник на доходи. И така магиосницата се разгневила, което е, разбира се, образ на ревността. И тази ревност ние виждаме тук в едва ли не единствен момент на проявление в приказката, но в реалния живот на хората в тази приказка ревността не се явява веднъж и ние виждаме едно често редуване на ревниви сцени с магиосницата и любовни, истински отдадени сцени с принца, докато идва момента на решението и разплатата, в който магиосницата отрязва косата на Рапунцел и я изгонва в дълбоката гора. Изгонената Рапунцел страдала, но и се радвала на свободата си. А принцът, който малко по-късно бил примамен да се качи в същата тайна килия, влязал в лицето на конкурента и бил изхвърлен по начин, който или ще го убие, или ще ослепи очите му при падането в бодливите храсти под прозорчето на килията. И така принцът останал вече без очи, започнал да се лута в търсене на своята прекрасна любима с много къса коса. Какво ни казва този приказен образ? Той ни казва това, че едва докоснал се до истината, плутоничният човек в тази приказка загубва
видимост, загубва зрение към всяко друго нещо в своя живот, но сякаш изгубва от полезрението си и единственото, към което се е стремял, своята красива любов. Своите връзки в свобода с приятели или в общество. И така, връзките са разбити в лицето на прогонената и лутаща се Марлока, а принцът е ослепен и той също не може да я намери, което означава един образ на крайната самота на платоничния човек, в момента, с която се сблъсква той, в момента, в който решава да се освободи от влиянието на властен партньор или работодател. И един и другия даващ Венера любов. И така, принцът се лутал, докато в един красив и щастлив момент той не намери, Марлока не го разпознала и когато тя го прегърнала и заплакала, косата й в миг пораснала, а сълзите й паднали върху слепите очи на принца, в миг го изцелили и той прогледнал наново за нея, което е образа на щастливата любов, до която скорпионския или плутоничен човек ще се добере в един момент в живота си. Тогава, когато избяга от оковите на зависимостта, манипулациите и тормоза, когато се освободи от обсебващи или ревниви връзки, открие наново своя аз, който не се страхува да губи в лицето на Марлока или Рапунцел без дълга коса, и встъпващ в свободата си, вече е в състояние да обича и да се свързва, без да изпада в тежка зависимост, контрол, манипулации, терор, патологична ревност и съответно да живее щастлив любовта си, действително свръхотдаден, много любим, много желан, много потентен и привлекателен, но и без рисковете и залитанията на обсебващите връзки, в баланс с свободата Уран, в баланс с Слънцето, познаване на собствената ценност, и в баланс с Нептун, милостта към другия и ненараняването, което ревнивите платонични хора в началото на развитието си не познават. Така, скорпионите и плутонианците излизат от модела на наранявания в любовта, балансирайки Нептун, Слънцето и Уран и излизайки в щастливия край на своята приказка. Ако това е било достатъчно за вас, ще ви поздравя. А ако имате нужда от още, можете да ме ангажирате за помощ в лицето на приказни сесии, аргонавтика или театро, или да участвате в семинарите с приказки, един от които Привличане на любовта ще се състои на 27 и 28 януари 2024 година в София. Разбира се, и други такива семинари ще бъдат провеждани, като Привличане на любовта, втора част, с втората част от приказките, или приказки за активиране на луната, в друг семинар за активиране на вътрешната сила и успеха в трети. И така, пишете ми на сайта priказnaastrologia.com. Вижте и другите приказни истории в тази плейлиста или във Facebook Астрологично студио Сезам. Запишете се за приказните семинари. Това беше всичко от мен. Ваша Краси.